Здравейте и добре дошли! Замислял ли се някой защо, когато отиде в магазина, в количката му попадат едни неща, а други не? Днес ще се гмърнем точно в това и ще разкрием скритите икономически сили, които, вярвате или не, направляват почти всеки наш избор. И така, какво всъщност ръководи избора ни, в когато пазаруваме? На пръв поглед изглежда, че е нещо много лично, нали? Обаче оказва се, че в основата на всичко винаги стоят два, да ги наречем, гиганта в икономиката. Нашите доходи и, разбира се, цените на стоките. Добре, нека започнем с първия голям фактор – доходите. Помислете си само, една промяна в заплащането може напълно да преобърне обичайния списък за пазаруване. Хайде да видим как точно икономистите анализират тази връзка. Ето тук на помощ идва един много важен инструмент – кривата на Енгел. Тя ни помага да разделим стоките на две доста интересни категории. Всичко зависи от това как се променят разходите ни за тях, когато, да речем, доходите ни се увеличат. Значи, ето ги и двете категории. При нормалните стоки нещата са ясни. Колкото повече пари имаме, толкова повече от тях купуваме. Като, например, да си позволим по-хубаво кафе сутрин. При малоценните стоки обаче е точно обратното. С увеличаването на доходите, търсенето им всъщност намалява. Да кажем, спираме да купуваме инстантни супи и започваме да си поръчваме храна от ресторант. Добре, преминаваме към втория ключов фактор – цената. Сега ще използваме един съвсем прост пример, за да изградим, може би, най-основната и важна концепция в цялата икономика. И така, нека се запознаем с Ива. Нейният прост избор между пица и плодове при един фиксиран бюджет ще ни покаже по кристално ясен начин как промените в цената влияят директно на решенията й. И сега идва наистина интересната част. Ако вземем всички възможни цени на пицата и видим по колко парчета купува Ива при всяка цена и нанесем това на графика, получаваме точно тази наклонена надолу линия. Това, приятели, е нейната индивидуална крива на търсене. Така че, да обобщим, индивидуалната крива на търсене следва едно златно правило. Колкото по-ниска е цената, толкова по-голямо е количеството, което искаме да купим. Звучи просто, но е невероятно мощна идея. Добре, вече видяхме какво се случва, цената пада, купуваме повече. Логично. Но сега е време да разберем защо се случва. Хайде да се потопим една идея по-дълбоко, за да разкрием двете скрити сили, които карат тази крива да изглежда точно така. Тези две сили са ефектът на заместване и ефектът на дохода. Може да си ги представим като двигателя, който задвижва нашият избор всеки път, когато цените се променят. Първо, ефекта на заместване. Всъщност е супер интуитивен. Когато пицата е на промоция, тя изведнъж изглежда много по-привлекателна от онзи сандвич на редовна цена, нали? Напълно естествено е да изберем по-добрата сделка и да заменим едното с другото. И второ, имаме ефект на дохода. Когато цената на нещо, което купуваме редовно, падне, нашата покупателна способност се увеличава. Сякаш сме получили малко увеличение на заплатата. Защото след покупката ни остават повече пари. Чувстваме се една идея по-богати и можем да си позволим повече. Добре, сега става наистина интересно. Тази таблица ни показва как двата ефекта, за които говорихме, си взаимодействат. Вижте първия ред – за нормалните стоки. Тук всичко е ясно. И двата ефекта бутат в една и съща посока. Цената пада, купуваме повече. Лесно. При малоценните стоки обаче нещата се усложняват малко. Ефектът на заместване казва купи повече, но ефектът на дохода казва хей, вече имаме повече пари, хайде да купим нещо по-добро. Но както виждате, ефектът на заместване обикновено надделява. И сега черешката на тортата. Стоките на Гифен. Тук ефектът на дохода е толкова силен, че направо преобръща всичко. Хайде да видим как е възможно това. Точно така. Правилно чухте. Нека разгледаме това странно, почти нелогично изключение, което току-що видяхме. Ситуация, която сякаш нарушава основния закон на търсенето. Звучи като пълен парадокс, нали? Как е възможно по-ниската цена да накара някого да купува по-малко? В много рядки случаи отговорът е да. Това се случва при така наречените стоки на Гифън. Това са много специфични стоки. Те са едновременно малоценни, но и вземат много голям дял от бюджета на домакинството, обикновенно при много ниски доходи. Класическият пример е исторически.
Когато цената на основна храна като хляба се е повишила, бедните семейства вече не са можели да си позволят дори малко месо или зеленчуци. Затова, за да оцелеят, са купували още повече хляб. Това е парадоксът. И обратно, ако цената на хляба беше паднала, те щяха да купят по-малко хляб, за да освободят пари за нещо по-хранително. Добре, досега разглеждахме избора на един човек – Ива. Нека сега обаче увеличим мащаба, за да видим как милиони такива индивидуални избори се събират и създават пазара, в който всички ние участваме всеки ден. Важно е да разберем, че пазарът не е някаква абстрактна сила. Не, той е просто сборът от решенията на всички нас. Всяко наше решение да купим или да не купим нещо допринася към общата картина. И за да получат пазарната крива на търсене, икономистите правят нещо много просто. Те събират хоризонтално индивидуалните криви на всички потребители. Така виждаме колко пици, например, ще бъдат купени в цял един град, ако цената е, да речем, 2 лева за парче. И накрая стигаме до една последна, но много яка концепция, една скрита стойност, която потребителите получават почти всеки път, когато си купят нещо. Това е онзи момент, в който си казваме «Еха, ударих кьоравото». Погледнете тази графика. Тази заштрихована зона над пазарната цена, но под кривата на търсенето, се нарича потребителски излишък. Просто казано, това е разликата между това, което някой е бил готов да плати, и това, което реално е платил. На практика, това е икономическото изражение на чувството, че си направил страхотна сделка. Всеки път, когато плащаме по-малко за нещо, отколкото сме били готови да дадем, ние всъщност печелим. Това е нашият потребителски излишък. И така, с това приключваме нашия анализ. Следващият път в магазина, когато човек види голяма разпродажба, си струва да се замисли. Вече е ясно, че зад всеки етикет с цена се крие сложен танц между доходи, цени, ефекти и скрити печалби. Въпросът е, за какво ще се замисли тогава човек? За самата отстъпка или за всичко това, което току-що научи?